сте, хора? Аз съм Иван и добре шли в част 3 на Нека играем PUBG. Това е надявам се да е финалната трета част от една игра, защото както знаете една игра в PUBG половин час, аз за половин час... О, много опасно кола. Добре, той отива на там, той е с колата. Добре. Колко човека са? 18 човека. Ай. И единичката... той беше буквално АФК. Продължение на 10 минути. Четиринайсет човека остават. О, четвърката е нокната. Лошо. Откъде? О. What? Бам. Лошо. Не! О, двуката може да ме дигне. Моля те. Дай. Добре, браво, момче, браво. Дигни ме. Добре. Ще ме вдигне, което е наистина окей. Имаме огромен шанс. Значи 2 в 3 сме. Аз трябва да се... Обаче такова, защото съм на много малко. Даже сме в зоната в момента. Това е наистина много гадно. И лошо, защото... Окей, мале! Пази къща с мене. Добре. Въй, късмет. Какъв късмет, просто изкарахме тук. Въй. Добре. Значи имам 4, аз не успя да го убия. Та четвърката е дет. Къде ще са тия двамата? Може да чувате майка ми и баща ми си говорят в момента. Две сме. Що мисля, че и тия са и там? Някъде, около тия къщи. Там някъде около тия къщи е там са.
Дано да имаме първо място за епизода, човек. Майко, ако успеем. Ако успеем да ги убиеме. И аз направя 5 кила поне. Ще е готино наистина, ще има контент за епизода. Какво искаш, бе? Много сме на открито, бе, човек. Ай, ако някой от тук ни запука... Ще го издадем. Картата е някаква миниатюрна в момента, миниатюрна. Оу. Какво се случва, бе? Тук бъгна. Трима! Той го уби! На мен ни бъгна играта, не можах да видя какво се случва. Да видим. О, не. Откъде? Не го видях. Не, човек. Втори. Добре, втори. Хора, това ще бъде от клипа. Надявам се да ви хареса. Втори завършихме. Но нищо. Може следващия път пък да бъде нашия път. Аз съм... Окей, то първият е с 4 победи. С 4 кила. Втория е с 4 кила. Третия е с 4 кила. И четвъртия е с 3 кила. Бе, аз много добре съм се представил. Даже... Аз съм в МВП. Не съм в МВП. Помислих си, че аз съм в МВП. Да бях на пропане на асистенца, бе. Добре, човек. Втори, нищо втори. Това ще бъде, надявам да ви хареса. Ако така ми рецепт на вечерта, и до следващия път.